Хайде с мен на Борт Найт с моите най-добри приятели. Така, за тези, които не знаят какво е Борт Найт, това е плато с различни храни, а нашата тема е държави, така че ние представяме платото за България. По-нататък във видеото ще разберете какви са и другите плата. Тук си е малко от подготовката за нашето плато и ето го нашето готово плато, което е България. Може да видите. Тук ви снимах също малко от другата подготовка и ето го мексиканското плато. Това, което виждате е американското плато. Това е японското плато с суши. За това плато ще ви остава в коментарите да познаете от коя държава е. Подготовка за последното плато. И ето ги всички плата наредени на масата. Мексико, България, Америка, Япония, няма да ви кажа кое, и Италия. Надявам се да ви е харесала от мен. Бай-бай!